أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Няколко случки от Абу Бакр Сидик разияллаху анху, който ще ви разказвам. Когато Абу Бакр дойде време за смъртта му, той извика на Абдурахман бин Ауф и каза: кажи за Умар. Абдурахман бин Ауф каза: о халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, кълня се в името на Бога, Умар той е по-велик от вашето мнение. Освен това, че той е малко по-строг. Абу Бакр каза: той е строг за това, че той гледа, че аз съм мек. Ако той ще стане глава, тогава той много неща, които той има, той ще ги изостави. Защото аз му гледах, когато аз съм строг с някой, че той опитваше аз да се радвам с него. И когато аз станах мек, тогава той казваше аз да стана строг с него. След това Абу Бакр извика на Усман бин Афан и за него пита за Умар. Усман каза, че него вътрешно е по-хубаво от вън, както той се глежда. И тогава на двама Абу Бакр каза: каквото ви казах на двама, не се разказвайте на някой друг. Ако е изоставено от Умар, каза, ако е изоставено от Умар, тогава не отивам напред от Усман. И той има право, че той да поправи нещата ви. Сега искам, че да ви изоставя и да стана от вашите прадедуци. Абу Бакр, когато беше болен, Талха бин Убайдулlah дойде при Абу Бакр и каза, че вие правихте на Умар на халифа на хората, вие гледате, че в живота ви както е отнася с хората. И тогава какво ще стане, когато той сам ще стане? И вие ще се срещнете със своя Бог. И той ще ви пита за вашия народ. Бог ще ви пита за вашия народ. Абу Бакр каза, че той лежеше и каза, че помогне на мен и да сядам. Когато той седна и когато дадох, помогнаха на него да седне, той каза: ти казваш, че аз да имам страх от Бога, когато се срещна с на моя Бог. Ако той пита на мен, аз ще отговарям, че от твоите хора най-хубавия и прави халиф на твоите хора. Муслим Мауд разияллаху анху за това каза от книгите на историите, че когато Абу Бакр почина, той и взе
съвет от последователите, че кой ще стане халиф. Повече последователи казаха, че за Умар и някой само така обвиняваха, че Умар е по-строг, да не стане така, че той да стане строг с хората. Той каза, тогава той беше, докато той няма тези задължения. Сега, когато той има задължения, и той ще стане справедлив. Затова всичките последователи се решиха за халафа на Умар. Хазрат Абу Бакр взе помощта на своя жена Асма. И така, че краката му не бяха стабилни и краката трепериха, той дойде в джамията и произнесе реч, каза на хората, всички мусулманите, че много мислех, много дни за това, ако ще имам смъртта, че кой ще стане халиф на вас. И помислейки и се молейки, аз така мислех, че Умар да стане халиф. Затова след смъртта ми, Умар ще стане вашия халиф. Всичките последователи и другите хора и приеха това и след смъртта на Абу Бакр правиха бейт на Умар. Затова повече Муслим Мауд разияллаху анху каза, давайки обвинение за това, че защото е избиран на него, ако казваме, че някой ще стане халиф само когато народ, тогава Абу Бакр, защото е избиран от Умар, самия Абу Бакр отгоре, той не само избира за това. Първо той взе съвет от последователите. Само разлика е само това, че другите халифи след смъртта на халифа избираха и на Умар, когато беше халиф, избираха халиф, когато Абу Бакр беше жив, а не само за това. Абу Бакр не само това прави. Той не каза, че това е достатъчно, че да вземеки съвет от някои последователи, той произнесе името на Умар. Въпреки че той беше много слаб и болен, вземайки помощта на своята жена, той пристигна в джамията и каза на хората, че хора, аз вземайки съвет от последователите, след мен харесвам Умар като халиф. Дали вие сте съгласни с мен? Всичките хора казаха, ние сме съгласни. Затова на едно то беше избиране на един път. За болестта на Абу Бакр и завещанието му пише в Тарих Табри. Така разказва за болестта и смъртта на Абу Бакр. Абу Бакр за това стана болен. 7 Джумали Рахар той се капил, беше много студено, затова той има топлина. 15 дни той беше болен. Докато той не излиза за молитвата навън, той дал заповед, че Умар ще стане имам. Хората идваха, но той беше стана по болен. Аз Умар Бакр беше в тази къща, която пророк саллаллаху му дал и който беше пред дома на Усман. По вече време Усман гледа на него. 15 дни той беше болен. Някой му каза, че извикайте на някой лекар. Той отговори, че той гледа на мен. Хората, че той какво каза на вас? Той отговорил, той каза,
И аз каквото искам, това върша. В друга традиция, когато Абу Бакър стана болен, хората питали дали извикаме някой лекар. Аз Абу Бакър каза, той гледа на мен и каза, ни фалу ни маурид. Че каквото аз искам, това ще го върша. Това означава, че Аллах сега иска той да извика при мен. Сега няма нужда от някой лекар. Абу Бакър в беше болен, когато беше 63 годишен, от 20 хиджри, 22 хиджри. Последните дни той този че така да имам самат, че аз да починявам на тем и да станам от добрите хора. Абу Бакър Сидик, той имаше пръстен, Немал Кадирулlah, че колко е хубав, който има, той въсе могъщ. Хазрат Айша каза, Абу Бакър каза, че свършвайки, когато погребят на мен, той дал другите неща на Умар. Ако някой има, това също изпрати на Умар. Каза, как да прогребете тези дрехи, които амим, измийайки с другите дрехи да прогребнете. Хазрат Айша каза, това е старие. За кафен трябва да има нова дреха. Каза, че живите трябва да имат нови дрехи. Дай на някой жив. Хазрат Айша каза, Абу Бакър завещава, че неговата жена Хазрат Асма бинт Умейс, тя да измие на него. Синът на Абдурахман помогна на нея и неговата кафен беше на 9 дрехи. Една дреха използваха за измияне. Тази традиция си има. В 3 дрехи правиха кафен. След това на него и това беше това на същата легло издигнаха на него. Това беше легло на пророка и така беше джаназе на него до мимбър на пророка саллаллаху и през нощта до гроба на пророка саллаллаху погребнаха. Неговата глава беше до раме на пророк саллаллаху, когато погребнаха Хазрат Умар бин Хаттаб, Усман бин Афан, Хазрат Талха бин Убайдулlah и Хазрат Абдурахман бин Абу Бакър слязоха в гроба и погребнаха него. Ибн Шахза, Хазрат Умар, през нощта погребнаха на Абу Бакър. Салим Абдулlah каза от баща си, че Абу Бакър Сидик, когато почина, той много беше тъжен за смъртта на пророка саллаллаху. След смъртта на пророка саллаллаху, неговото тяло стана по-слабо и по-слабо, докато той почина. Няколко хора така пишат, че неговата смърт беше тази храна, на който евреин дал отрова, но другите хора не пишат това. Хазрат Айша каза, че Абу Бакър дойде време смъртта му. Да питал, че кой ден е този? Хора каза, че е понеделник. Аз му каза, ако си имам смъртта това, не чакайте за утре. Защото и аз харесвам този нощ или ден, който приближава до пророка саллаллаху. Че погребение да стане, то е по-добре.
Аз Абу Бакър каза за своето мишество след мен, както Коран пише, раздавайте това. Една традиция тази, че той от мишеството си, на роднините, за които не бяха близки, каза петия част да дадат на тях. Аз Абу Бакър разилата на жените за децата така разказват, че той имаше 4 жени. Първо, Хузайла бинте Абдулуза. Разказва за тези неща, как тя приела исляма. Тя беше на Хазрат Абдулла и Асма майка. Хазрат Абу Бакър да развод пред исляма. Тя дойде в Медина при Асма. Пари жена си, като панир докарала, но Асма отказвала да вземе тези неща. Не позволила да влиза в тата. Каза, че питайте на каза на Таша, че така дойде майката ми и докара подарък и аз не позволих да влиза вътре. Какво каза пророка? Пророк съвсем каза, позволявай тия да влиза вътре и взе от нея подарък. Второ, жена беше Уман бинте Амир. Тия бете от Канана бинте Узайма. Първи мъж Асиб бин Сахбара починал в Мека. След това тия прави сватба с Абу Бакър. Тия прие исляма в началото и прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и към Медина тия преселила. Хазрат Абдурахман и Айша се родила от нея. В 6 хиджри тия в Медина починала. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям влязъл вътре в гроба и се молил за нея, за прошката й. Трето Асма бинте Умейс бинте Мабед бин Харис беше. Ами Абдулла е краткото име. Вадари Акрам преди това исляма приеки прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И тя беше от началните преселени хора. Мъж първо към Джафар бин Абша към Абша. В 7 хиджри дойде в Медина. 8 хиджри джанге Муата, когато Джафар стана мъченик. Тия прави сватба с Абу Бакър. Мухаммад бин Абу Бакър е синът й. Четвърта жена Хазрат Хабиба бинте Харча бин Зейд бинт Абу Зухайр. От ансарите Хазрач беше. Абу Бакър в Медина, около Медина. Суна с нея живеше. От нея жена дъщеря Уме Кулсум се ражда. И след няколко време смъртта на Абу Бакър тя се роди. 4 синове, 3 дъщери имаше Абу Бакър. Първият син от Абдурахман бин Абу Бакър. Той беше най-големият син. В Худайбия той стана мусулманин и той стана много хубав мусулманин. Той стана с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той имаше много кураж и много известен беше. Приеки исляма. И втория Хазрат Абдулла бин Абу Бакър беше. Той помогнал на когато пророк се преселил. Той беше вселен в Мека и събираше новините. И през нощта, пристигайки в пещерата, предаваше тези новини на пророка и на Абу Бакър. И сутрин пак се вършеше в Мека. В битката на Таиф, на който стреляли на него, той имаше рана и най-накрая, заради това, по времето на Абу Бакър, той стана мъченик. Мухаммад бин Абу Бакър беше третия син на Хазрат Асма бинте Умейс беше неговата майка.
и Зулхулайфа той се ражда. Али Париязали той се ражда. Имаше порасна. Али прави гвърнер на Мисър. Там той беше убит. И онези хора, които убиха на Осман, негото име беше, затова убиха на него. Бог знае каква е истината. Четвърто, Хазрат Асма бинт Абу Бакър от 10-му. Затуната Кен има. Тя беше голямата Тайша. Затуната Кен пророк съм дал това име на титла на нея, когато пророк съм преселен. Тя за пророка и за баща си приготви храна и нямаше друго нещо. И вземайки своята дреха, тя прави приготви храна. Тази храна и давайки дреха от и с Зубайр бин Авам. И тя беше бременна, когато преселила към Медина. И когато Абдулла бин Зубайр се ражда, който беше първото дете след преселване, Асма стана 100 години в Мека. В 73 хиджри тя починала. Пето дете Умул Муминин Хазрат Айша бинт Абу Бакър беше. Тя беше жена на пророка саллаллаху алейхи ва саллям от жените. Най-учена беше пророк саллаллаху алейхи ва саллям на нея. Дал Уме Абдулла кратко име. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и много обичаше на нея. Имам Шаби каза, когато Масрук казваше нещо от Айша и казваше от мен Садика бинте Садик каза, който е любим на Бога, на който Бог каза, че ти е свободна от всичките грехове. Тя беше 67 годишна, беше 57 хиджри, някой казва 58 хиджри тя починала. Шесто дете Умме Кулсум бинте Абу Бакър беше. Хазрат Хабиба бинте Харджа Ансария от нея тя се раждала. На смъртта Абу Бакър каза на Айша, той двама братия, 2 сестри имаш. На Айша каза, ти Асма, моята сестра, на тия аз знам. Коя е другата дъщеря? Хазрат Абу Бакър каза, който е пари Харджа, тя не е родила, това ще е дъщеря. Тя каза, че това стана в моето сърце. Тя ще има дъщеря и така стана. След смъртта на Абу Бакър, Умме Кулсум се ражда. И сватба на Хазрат Кулсум, който с Тала бин Убайдулlah беше, който в битката Джамал стана мъченик. Една дъщеря на Абу Бакър, Хазрат Билал беше. И така и разказа тази дъщеря от 4 беше дъщеря от първия мъж на някой жена от вашите жени. За държавата пише, властта пише, когато Абу Бакър имаше нещо, както имаше властта, където имаше нужда за свет. И имаше от Ахле Фика на Мухаджирин и Ансар, на Умар, Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Абдуррахман бин Ауф, Хазрат Муаз бин Джабал, Хазрат Убай бин Каб и Хазрат Сайд бин Сабит също викаше на тях. Или ако много хора, когато идваха, той събира се на Мухаджирин и Ансар. Хазрат Муслим отказа, разказвайки на Шахабирун. И помислите на тази дума, това означава, че който взе съвет е един, не двама,
и който той взе свет, те трябва да са 3 или повече 3. Тогава той трябва да мисли. Файза замта фатаваккар, на който той решава, тогава трябва да изпълнява и да не гледа на другите. И който взе свет, когато има свет, трябва да подчинява, вземайки, и тогава не гледа на някой друг. Така по времето на Абу Бакър имаме пример за това, когато хората изоставиха исляма, дадоха свет, че да спирате на това, който сама е командър тази войска, но той отговорил, тази армия, която пророк съсрам е изпратил, аз не мога да спирам на нея. Абу Кафа няма сила, че така да прави. Синът на Абу Кафа няма сила да прави така. И Абу Бакър отива със същата войска, но с дума спира на него. За закат разказват, да прощавате закат, да хората не изоставят исляма, да отговорил. Ако това дадоха едно въжение на пророка съсрам, аз ще вземам това. И ако вие всичките изоставите на мен и ще станете за не бунтовни, се станат животните, тогава аз пак ще стана с пророка. Това беше неговото силно мнение. Това беше силно мнение беше на Абу Бакър. И хората дадоха другия свет, на какво стана? Както той показал този кураж, Бог заради неговото това мнение отвори вратите на победите. Когато Бог има страх от човек, има страх от Бога, тогава хората не действат на него. Това е истината за хилафът. Бейтул Мал по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, петта част на гнимат, хумус, фе, закат, тези пари, които идваха, той в джамията той раздаваше пред всичките. И може да казваме така, и така Бейтул Мал беше така по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но по времето на Абу Бакър, заради победите, освен другите неща, джизия и ганимат, много имущества и пари дойдоха от Абу Бакър. Имаше нужда да прави един Бейтул Мал за раздаване имущества да станат там. За съвет, вземайки от големите последователи, една къща правиха за тази работа. Но тази Бейтул Мал беше така, защото Абу Бакър имаше това, че когато идват тези неща, той раздаваше веднага в отдел Мал. Хазрат Убайда имаше това, този отдел. В началото с Абу Бакър в долина Сана там правил Бейтул Мал и нямаше пазител. Сун до Медина от 2 мили има едно място. Един път някой каза, че да пазите на Бейтул Мал. Защо не давате някой пазител? Той отговорил, че една ключка каф е достатъчно. И там това беше празен и не беше пълен никога. Когато той идва в Медина, така той е правил това в своята тези пари, които Бейтул Мал имаха, той раздаваше и ставаше празен. И равно раздаваше на всичките Абу Бакър. И със същите пари, и камели, и коне, и купувайки оръжия, раздаваше по пътя на Бога един път.
той вземайки от чешефи раздава на видовици на Медина. Много пъти той е дал. Един път това пишат. Стипендия имаше Абу Бакр от Бейтул Мал. Когато Абу Бакр стана халиф, той имаше нужди. От Бейтул Мал имаше стипендия. Аз Айша каза, когато Абу Бакр Сидик стана халиф, той каза, моя народ знае, че аз нямах такава бизнес, че нямах възможност. Аз имах бизнес и много добро вървеше моя къща, но сега аз работя само за мусулманите. За това хората на семейството на Абу Бакр ще ядат от Бейтул Мал и Абу Бакр и ще прави бизнес за мусулманите и от търговия повече стане парите мусулманите и годишно 6000 дирхами дадоха. И някой казва, че за Абу Бакр толкова възел, колкото имаше нужда. Той беше първия наблюдател, първия власт беше, че който решаваха вашите стипендия. Някои разказват, че когато Абу Бакр стана халиф, сутрин той отиваше към пазара, той имаше дрехи, за които той правеше търговия. Хазрат Умар бин Хаттаб и Хазрат Убайда бин Джарах се срещна. Те казаха, о халифа на пророка, къде искате да вървите? Той каза, отивам пазара. Той каза, вие какво вършите? Вие сте наблюдател на работата на мусулманите. Той каза, моето семейство откъде ще яде? Те взеха на него съвсем се. Ние правим една част за вас. Годишно 3000 дирхами правиха. Някой каза 6000 дирхами, както преди разказах. Беше стипендия. И някой каза, че по време на халифа хляба дадоха 6000 дирхами. И всички те заедно казват, че Абу Бакр от Бейтул Мал за своето семейство взе стипендия до смъртта. Всичките пари той дал обратно. Една традиция, когато дойде време негова смърт, той завещавал, че земята му продавайки, даде тези пари, които той взе от Бейтул Мал за своето семейство. Друга традиция пише, когато Абу Бакр дойде време за неговия смърт, той каза на Айша, че от когото аз съм халиф, аз не взех един динар от Бейтул Мал и обикновена храна и обикновена дреха носих и от Малик Нимат имам тези неща и роби и камила и чашев. Когато имам смърт, почина след смъртта ми, дай тези неща на Умар. Аз Айша каза, че когато той е починал, аз да изпратих тези неща на Умар. Гледайки на тях, аз Умар започна да плаче, докато неговите сълзи паднаха на земята. Аз Умар казваше, че нека Бог да прощава на Абу Бакр. След той дал много строга работа на онези хора, които след него ще идват. Когато Абу Бакр починал, гледал на Бейтул Мал, аз Умар, и нито беше дирхам, нито динар. Също той беше раздал и отдел каза съдия по времето на то не беше в системата, но дал тази работа на Умар. В една традиция пише, когато Абу Бакр стана халиф, аз Умар каза, аз от вас ще стана ваша работа на съдия. Една година Умар чакаше, но потом нито двама хора дойдоха, не се караха, нямаха проблеми и нямаше такива отдели. Ако идваше някой,
Аз Абу Бакър самия изважда се време за това и решаваше тези проблеми. И наблюдател беше Хазрат Умар и другите хора, които помогнаха на него, Хазрат Али, Хазрат Муаз бин Джабал, Хазрат Убай бин Каб, Хазрат Зайд бин Сабит, Хазрат Абдулла бин Масуд. Хазрат Умар каза, по това време мир и истина така беше, те през целия месец и двама човека не дойдоха при мен за да съдя между тях. И за ифта, отдел ифта, новите народи и племена станаха мусулмани и имаха фики проблеми. Затова Абу Бакър за помощта на мусулманите и отдел ифта прави. И Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Абдуррахман бин Ауф, Хазрат Убай бин Каб, Хазрат Муаз бин Джабал и Хазрат Зайд бин Сабит, те бяха муфти, дадоха фетве и защото тафакух в дин, те бяха много учени и опитни хора и бяха велики от другите в една традиция. Хазрат Абдулла Масуд също беше от тези хора, които дадоха фетве и не беше позволено освен тях да даде фетва някой друг. Един муарих пише, историк пише, да пишат за това. Някой пише, че секретар, който катабе, той беше секретар и който пишеше за митинги и отдел диван не беше, но писаха договори и заповеди да пише някой и за другите неща. Имаха някои хора и Хазрат Абдулла бин Аркам от пророка съвсем работеше за по времето на Абу Бакър. Той служеше за тази работа. В една традиция по времето на Абу Бакър Хазрат Зайд бин Сабит, той беше писател и някои другите последователи Али и Усман и вършиха тази работа също. За армията, отдел армия, това пише по времето на Абу Бакър. Нямаше система за армия. По времето на джихада всеки мусулман беше муджахид и раздаваше за от племе. На всяко племе имаше един командър и главният командър Амирул Умара имаше, който Абу Бакър правил. Абу Бакър за оръжията и другите неща за армията така прави, че който имаше пари от различни неща. Една част той харчеше за войските, за купуваше животни и оръжия и повече камели и коне. Той имаше няколко долини. Един писател пише, че системата на войската на Абу Бакър беше до тази система, ко преди пророка Сърсърм, които имаха племена. Това време те нямаха армиите. Всеки човек от себе си представяше себе си за армията и когато зовиха за битката, племена вземайки оръжия излязоха и отидоха към враговете и за храна и оръжие. Не гледаха към централата. Самия те поправиха тези неща от държавата. Те нямаха заплата. Те мислиха, че това имущество от победата ще има част от тях. И 4 от 15 раздадоха на онези войници и 5-та част дадоха пари халифа, който той в Бейтул-Мал харчеше. Хумус и харчиха за системата на властта. Тези свети на командирите и главите за войските, които той направил. За тях пише за Абу Бакър, на командирите и на
главите на войските така казваше. И казвайки, произнесейки речта на войска на Усама, че посветвам 10 неща на теб, да не крадеш и да не крадеш от имуществото и пази договора си и да не режеш тялото на враговете, не убивай някой дете, нито стария човек, нито някой жена и нито режи дървета на палмите и да не изгаря и на тях и на другите дървета, нито да колиш на агне камила или крава само за храна. И тези хора, които остават в църквите и ги остави да не казвай на тях нищо на тях, на рахбите, и ще отиваш такива хора, които ще ви представят храна и призовайки името на Бога и яще, и ще имате такива хора, които вътре нямат коса и около ще имат коси и убивай на тях, защото те са приготвят на хората срещу мусулманите с името на Бога. Отивай, нека Бог да ви пази от раните и от болестта и от чума. И Язид бин Абу Суфян към Сирия изпратейки каза, преди разказах това, няколко в миналите проповеди разказах. И важните неща, много важни са, трябва да ги помним. Всеки човек, който има отдел, трябва да ги помни. Аз ти прави с глава, че да ви изпитвам, че ти имаш пит и да извидя на те посветвам възпитавам теб, ако ще изпълни своите задължения и пак ще ти дам тази работа и повече развитие ще имаш. Ако не изпълняваш това, и ще ти няма да трябва да има страх от Бога. Той вътрешно знае на теб така, както наявно знае. И най-близко до хората е онзи, който е приятел до Бога. И от хората най-близки е онзи човек, който с делата си се ядосва и приближава. И след това каза, и да не станеш неграмотен. Бог и не се ядосвай. Бог не харесва тези неща. След това каза, от войската си да станеш добър човек и с войската си да си добър. И когато посъветваш на тях и накратко посъветвай, защото дълго и хората забравят дълги неща и поправи себе си, хората ще станат добри за теб. Ако задължените хора, те са добри, хората сами станат добри. И на времето се молвай и да пазите молитвите на времето. Ето каза, когато фирите хора, посланиците идват и да не останат при теб много дълго време и да излязат бързо от твоята войска. Да не знаят нещата за войската, за своята работа. Не давай новините. Кратко говори, трябва да говориш с тях. Каза на своите хора, да не говорят с тях. И всеки човек да не стане, където те искат да се срещнат, на който те искат само с тях и да не отиват в хората. Когато ти говориш с тях, да не давай и своите неща, когато имаш съвет. Когато имаш съвет и истина казвай. Истина ще имаш, разказвайки цялото нещо и да не спирай нещо. И целият ден, когато как да имаш новини, информация и държавният човек на командър каза през нощта да говори с приятелите си, сядай и избирай хора и говори с тях, ти ще имаш новини. И веднъж да гледай на тях, наблюдавай на тях, и на който
който не върши своята работа, и да не бърза и да наказва, и то не изоставай. Двете неща са, а не то побързайте решаване, а да не изоставай, да не казваш нищо. Да пази своя войска и да не на своите хора, да не гледай вътре, да не стане шпион на своите хора, техните секрети да не разказва на другите хора. И да не сяде с недобри хора, с истинските хора да сяде и да имаш кураж, иначе хората няма да имат кураж. И пази от крада и така да имаш, няма да имаш победа, ако ще крадеш. Много неща, които разказах, няколко не разказах. Освен това, което вече казах, освен офицерите, за нашите гражданите хора трябва да пазят. Тогава ще има берекет в работата. Накратко това разказвам. Гражданите хора да помнят това нещо. Исламска държава, която има, Абу Бакър, по времето на халафът, разните те имаха власти, там имаха гувернери и наблюдатели. Медина, тук Абу Бакър беше като халиф. Умал така работиха. Абу Бакър така вършеше, че на суннет на пророка съсрам подчинявайки. И когато правейки гувернер на някой народ, мислеше, ако хората имат добри хора, от тях той правеше гувернер. Таиф и другите племена имаше гувернер от тях. Когато като правеше гувернер и пишеше договор и също разказваше как да пристигне там и разказваше откъдето от тези имаше тези, където нямаше победа и извън бяха от контрола на мусулманска държава и срещу бунтовниците тези неща бяха явни. И понякога той на някои и племена даваше и след бунтовниците, когато имаше войни, Хазрат Зияд бин Муид, който беше губернатор на Хазрамот, и Кинда също дал на него. И Хазрамот и Кинда той беше губернатор на двете места по времето на Абу Бакър. Амилин първо и гледаха кой е мусулманин. Такъв човек беше Амил, който имаше възпитание от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който беше последовател на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той беше Амил. Първо избираха от тях. По това време той имаше това, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям за тази работа, който даваше, той не поменеше това. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям на сама прави гър и след това и на велик последовател дал така да правят. На Сама стана командър и така той гледаше. Кой човек от пророка саллаллаху алейхи ва саллям има по възпитание, за това задължение даваше на онези хора, които преди победата на Мека станаха мусулмани. Затова той не гледа на някой племе, той не избрал някой племе, особен племе. И с този резултат беше, че неговите наблюдатели и командри, те използваха своите всичките атрибути за исляма. Абу Бакър Сидик за умалите и имаше свет от местните хора. Тала бин Хазрами по времето на пророка Сусрам беше губернатор на Бахрейн и той отиде на друго място. Пак времето на халафа на хората на Бахрейн помолиха на Абу Бакър на Тала пак да се върне при тях
Ала бин Хазарби Абу Бакр го изпрати към губернатор в Бахрейн. За Амелин посветваше Абу Бакр. Затова пише Абу Бакр, когато правеше властите, той посветваше на тях. В Тарих Табри пише Амр бин Ас и Валид бин Уқба, посветвайки на тях, каза, че да имаш страх от Бога. Който има страх от Бога, той дава свобода на него и дава препитание от там, където той не може да мисли. Който има страх от Бога, той прощава на него. Бог прощава на него и дава повече награда. Да имате страх от Бога, то е най-добре, който Бог посветва на него. По пътя вие сте вървите на един път, то това нещо, което пази на вашата религия и така Бог няма да харесва на това. И да не изоставяте своите дължения. Мустарид бин Шаддад каза, че аз от пророка саллаллаху алейхи ва саллям слушах от него, онзи човек, който нашия амал, една жена има, но ако той няма роб, служител, да има един служител и няма къща, да има една къща. Мустарид каза, Абу Бакр каза, онзи човек, освен това ще има, който вземе, той е крадец за умалите. Как гледа наблюдаваха Абу Бакр, гледаше на всяка работа на тези умалите, защото те бяха възпитани от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Бакр за малки неща и ги прощаваше. В Тарих Табри пише, гледаше какво вършат, за малки неща той прощаваше. В Тарих Табри пише, Абу Бакр на своите работници умал не ги правеше пленник. Някой човек вършеше грешка, той посветваше на него. Дали той е по-голям Мухаджир бин Умайя, той знаел, че той извади забитен някой, който не хвали на мусулманите. Така той пише писмо. Халид бин Валид, той знаел, че той върши някакви слабости. Той също посветваше на него. За главите и за губернаторите, Абу Бакр на градове, на местата, губернатори, които той правил, дал различните задължения тях. Умра и губернатори имаха работа. В своето време те взеха закат от богатите, раздадоха на бедните и вземайки джизия такса от мусулманите, дадоха Бейтул Мал. Тази работа те имаха от времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. По времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и които имаха Наджран и за хората прави, които имаше договор, той пак прави този договор. И християните на Наджран, те искаха така. И главите дадоха ислямското учение своите хора и разпространяваха исляма. И някои сядайки в джамиите, Корана и учението на исляма възпитаваха. Така те починяваха от суннет на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това задължение пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговия халиф Абу Бакр беше най-хубаво задължение, най-важно задължение. Затова Абу Бакр и губернаторите извършиха тази работа с много добър начин. Един историк за Хазратмаут губернатор Амир Зия бин Лабид за него пише, когато сутрин Зияд да рецитира на Корана идваше, както той рецитираше, учеше Корана преди да стане емир. И така и за възпитаване и учение умрите разпространяваха исляма в своето място и бунтовници, и заради това учение ислям имаше сила. Тези места, където хората станаха нови мусулмани и не знаеха религията в тези и те имаха резултат. И за исляма центрите
Макка Мукарма, Таиф, Мадина Мунаввара имаха такива учени, които възпитава на хората и дадоха учение, ислямско учение. И това беше от заповеда на халифа и емир, или онези хора, на които халиф изпращаше хората да учат на хората. Те вършиха тази работа. Местния амир или губернатор, той учеше тези неща. Ако той пътуваше някъде, той правеше заместник на себе си. До негото се връщане той наблюдаваше примери. Мухаджир бин Аби Муйя, пророк Сасрам, прави губернатор на Кинда. След смъртта на пророка Сасрам, Абу Бакър прави губернатор на него. Мухаджир заради болестта си не отиде в Йемен. Той остана в Медина и на Зияд бин Лабид изпрати, че докато той има лек, да отиде в Йемен, той да работи там. Абу Бакър позволил за тази работа. И така и губернатор на Ирака, Халид бин Валид в Хира, и правеше заместник за себе си. Това тези неща разказвам, в бъдещето ще разказвам повече, иншаллах таала. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما كان